хора, тези, които не ме познават и тези, които ме познават за едно видео с пистолета, там за 30 гледания. Днес ще играя Roblox. Ако тези, които са ме гледали, се чудя защо толкова не съм стримвал, защото тогава просто не знаех за как... това е от едно видео, което се опита да снимам, но не стана. Да. И сега ще играем Roblox, за да се дадат нощи в гората. Сега, ще се опитам да ви помогна да станете от нубъри до прота. Защото аз съм про. Забравяй да си направя private сервер. Сега ще ви покажа как се прави private сервер. Е така. Сега, ако не ви излиза вашия скин, натискате ето така друг скин на ваш приятел и е така. Да. Както виждате, съм се развил. Имам 60 диаманта и имам вампира. Моята братовчетка има кибърга, само да ви го покажа. Ето тук някъде трябва да е. Ето. Да, тук тя го има кибърга. И още една професия, която се казва Асасин. Ето. И тя имаше тази професия с една бандажка и един медкит. Апгрейднат от 3 левел. А пък аз имам с Fire арбалет на първи. Дядо Коледа, пак ли мога да го купим? Чакай, че имам професия Дядо Коледа май. Чакайте, хора. И тези, които са си купили професията, тая професия, чакайте сега. Тази. Ако сте си я купили, браво на вас, защото тази професия плаши вълците. Сега, отивате при вълк, карате го да ви гони, обръщате се същото към него, натискате и като направи някакъв звук, тогава вълка се отдалечава. Това го опитах и става. Затова пробвайте го. Тъпата професия, не знам кога съм се купил. Добре, да почваме. Така се правише private сервер, само да ви кажа. И чакайте още нещо, за да получите безплатни диаманти. Пишете private сервер, тук, не private сервер, after part. Пишете на английски и получавате 15 безплатни диаманта. Да, сега. Имам един елен огън, няма да го ползваме. Просто влизаме. Не знам. Така, влизаме тук. И чакаме някой да ни дойне, въпреки че... И още нещо. Чакай да изляза. Извинете, че толкова се забавям, но вижте. Тук дърпате ръчката и трябва да направите тези мисии, които ще направя в някое видео. И дърпате ръчката и ви дават мисии. И аз направих една мисия. Трябва за една игра да събера 20 цветя и получавам 5 диаманта. И това не е лъжа. Наистина получих 5 диаманта. Знам един глич, на който може да се гличната на ръчката. Да. Сега ако се опитате да прескочите, не можете. Но сега, чуйте ме малко. Извинете, че толкова прекъсвам видеото, но това са тайни гличове. Някой може да скача с неговите приятели тук и може да полети и да мине отзад и ще видиме долу, ако гледаме, ще видиме маса, на която има пушка и патрони. Чакайте малко сега. Така, нали виждате нещо бяло? Така, това е Елена. И аз съм му виждал очите, защото съм прескачал с моята братовчетка. Така, скачахме не на това. Са едни хора идваха и така почваха да скачат с нас и прескочихме и двамата. И аз видях масата с пушка и патрони. И може ако... И някой, ако тук не си отворил един подарък, има с диаманти, препоръчвам ви да влезе и да играе, за да си вземе диамантите. Ще има подарък и ще има този хънтър.
пише Хънтър и натискате на Хънтър, натискате след това на пак на подаръка. Там трябва да ви излезе зелен бутон, след това натискате на Хънтър, зеления бутон и айде готови сте. И може да си вземете Хънтъра или не знам, поне аз така си мисля, да. Защото един път опитах, ама не съм натискал на Хънтър. Натиснах на 50 безплатни диаманта. Затова е много тъпо. Да. Вие може да го опитате, ако не сте го отворили. Въпреки, че той беше още на Коледа. Преди една седмица. И апдейтите, ако искате да присъствате, но не знаете кога са, аз ще ви кажа. Те са в събота в 8 часа почват. И в 9 свършват, но може да си играете доколкото време искате, но лошото е, че не трябва да умирате, иначе ви спалвано на крафтинг тейбъл. Т.е. ви съживявано сте ето тука и не мога да мърдате. Мога да се мърдате камерата, но не мога да бягате да тичате, нищо не мога да правите. Е така съм с моята братовчетка на един апдейт. Да. Ние развиваме се. Бънифуд, благодаря. Защото май забравя дали имам Бънифуд или не. Той лайстрим мисля да го направя на 2 части. Защото първата, сега ако не намеря друг чест, ще е тъпо. Защото целта ми искам за това... аз имам 2 Бънифуд. Добре, мога да си крафтна бандажка. Както тръгвах да кажа, това видео целта ми е да може да направим ако сме на огъня, не бавим. Сега ще ви покажа един трик, който може би не знаете как да търсите кой бавим сме. Да, yes. И ще ви покажа един много як начин как да си фармите бандажки. Това може да не го знаете. Добре. Ние просто цепиме и чакаме. Тъпче на царията не мога само да се трейдват. Иначе ще да мога. Имам някъде 3 Бънифуда. Абе, храната, шо не се пече, бе, аре, печи се. Защото хора, познаете коя дума ще напиша в чата. Ако сте гледали Криската продъкшн, може би знаете. Имате 3 секунди да познаете. Чакайте малко, че е трудно на клавиатура. Пача, които са познали, браво. Да, пача. Да. Добре, айде. Чуваме да бием зайци. Ще ви пребия. Айде, елат на лайстрим и вълци. Днес това видео мисля да правя друго видео да е с ръбочество. Това видео да се опитам да опитомя алфа вълк. Ако искате това да направя като да си опитомя алфа вълк, харесайте видеото, за да може да направя втора поредица. И тогава да си опитомя мечка. Ще се опитам. Здравей, грознико. Баба ти е много грозна. Аз съм много тъпоботно. Това аз си изпях една песничка. Добре, здравей, не си ръбчест. Но гълчествата са май по-добри, защото получаваш от акс. А пък на ръбчеста получаваш резачка. Окей, значи си купа Гудбрадва и ще си купа Флейт от трейдера. Това е много яко. О не, окей. Не съм си изхабил нищо. За огъня, окей. Това е много добре. Добре, огън. Не изгасвай, защото настръхнах. Нямам камера, за да ви покажа как съм настръхнал. На 3 лева. Добре, отивам да бия вълци. Давай! Нищо не пусна. Окей, не имам джамсак за това. Но, че ли ще ме бия да печа?
И ако сте фенове на моя канал или тези, които са ме гледали и са харесвали видеята, може да отидете и при Криската Продъкшн да му гледате видеята. Много са яки, да знаете. Да, аз съм му гледал почти всички видеа. И на Алфа Алекс също можете. Те са много яки ютубъри. Добре, това ще ми е първи лайстрим. Пожелайте ми успешно. Не знам колко ден ще оцеля, като проса. Армор. Няма на кой да го дам, защото аз имам по-як армор. Ако имате въпроси, пишете в чата. Аз ще ги прочита. Да знаете. Затова пишете в чата и ще ви отговоря на всичко. Въпроси, какво питате, това. Или каквото искате, може да питате. Каквото искате. Добре, просто се развиваме добре за сега. Да, аз съм много топ. Здравей, шейки пръст, глава. Видяхте ли? Приемал как ме беше хилнал. Вижте, 1, 2, 3. Аре бе, топ. Да, видяхте ли? Вижте. Бай-бай. Бай-бай. Той беше супер гаден, да. Ще ме изкърти. Ама няма, ще ме изкърти, ама на куковлято. Вижте как бяга. Видяхте ли как тръгна да лети? Айде, беги, бат. Аре, бегите. Трябва да дам бънфут на Пентуейдъл. Здравей, трейдър, че е тъпо. Мръсно. Пазикам се. Първото дете ли е? Да. Първото. Окей, да, първото е. Здравей. Пат. Шит. Окей, 3 дръпка. Това трябва да схилна. Хора, нямам бандажки. Нямам бандажки. Карнавалочка, може да вземете такова, но не червено. И може да вземете като моя армор. Да, хора, и ще го направя. Обещавам ви в това видео и това ще направя. Защото това е супер легендарно. И на кой бам сме? И сме огъня. Извинявай се, тук трейда. Нямам. Hello. Бам. Чки бам. Айде. Пат. Бам. Богат съм от храна. Хора, аз съм богат. Богат съм. Ето затова явно е. Видяхте ли как ме хилна? Видяхте ли го? Няма върна. Извинете. Видяхте ли как ме хилна буквално? Мен не ме е страх, затова експлодирам нещо. Да, може да чуете малко от телефона ми. Окей. Това сайка наведнъж. Ако ги тръгвам да ги убивам. Здравей. Бам. Да. Майко, как ми изкара клоти. Трябва, ще си платиш. Аре бе, много си смотан. Бот си. Си бот. Елена е бот, да ви кажа. Наистина за мен Елената е пълен бот. Елена беше толкова бот. Елена е бот. Хора, вижте, дори имам тайно място, на което може да се скрие явно. Благодаря създатели. И създателите също са на апдейт. И те ви спават неща. Кожо дек. Да.
Окей, чао хора. После ще кача още едно видео. Не.